I mir prosvešte i slava tebe. Виждам, че борбата беше ожесточена. Кръста се разпадна, но независимо от това, мъжете трябва да се разберат кой е най-мъж. Честит празник на всички, които бяха в ледената вода. Да поднеса нашите приветствия към Валентин Спасов, който успя да извади кръста от студената вода, да носи този пример в днешния ден, в тази година, да му носи много здраве, много щастие, много късмет в семейството. Поздравявам го и го награждавам с 100 лева. Да е честит празника! Тъй като традицията повелява, с тези пари да бъде закупена чаша и хавлия, надяваме се следващата година хавлията и чашата, когато дойде пак господина да скача за кръста, да я носи и да почерпи за здраве на цялото гражданство. Къде са другите части на кръста? Кои бяха другите двама, които държат? Един. Можеш ли да си кажеш ли? Божидар Димитров. Божидар Димитров, според мен, също е един от победителите, тъй като втората част на кръста е в него. Коя част от кръста е по-истинска, никой не може да каже, ще каже времето. Така че надявам се и той да бъде жив и здрав.